Утре в София ще се проведе семинар за усвояване на техники за преодоляване на стреса. И сега в студиото на Закуска на тревата е Любомир Розенщайн, който често си идва от Германия в България и ни помага именно да преодоляваме стреса. Здравейте. Добро утро! Здравейте, добро утро! Когато написах първата си работа за техники за справяне с стрес, това беше преди малко повече от 20 години. Тогава вече темата беше доста актуална и хората все повече и повече я припознаваха в своето всекидневие. Но това, което искам да кажа е, че в последните 3, 4, 5 години качеството на вътрешното напрежение значително се промени. И ако преди стресът беше предизвикан от прекалено многото задачи, които имаме, от сроковете, които ни притискат, от бързия ритъм на живота в града, сега основната причина е изключителният поток, лавината от информация, която ни залива от всички страни. Но ние не можем да избягаме от нея. Ние не можем, разбира се, да избягаме от нея и тя по някакъв начин също ни е нужна, за да можем да се ориентираме в света, в който живеем, и да знаем как да реагираме. Всъщност това е причината, поради която ни е нужна информацията, за да можем да вземаме адекватни действия. Но когато тя е прекалено много, така че нашият мозък да не може да се справи с нея, в един момент мозъкът просто блокира като компютър. Каква е рецептата? Рецептите могат да бъдат много и различни. Но истината е, че онова, което се препоръчваше преди години, например почивка, отпуск, просто релаксация или дори спорт, вече не е достатъчно ефективно. Това, което се иска сега е да бъдем значително повече осъзнати във всекидневието си и да си даваме сметка какво си причиняваме сами, когато не контролираме информацията, която попада в нас от всички страни, която буквално ни залива от всички страни. И това може да става по различни начини и е желателно да го правим, тъй като в един момент иначе просто спираме да можем да реагираме. Вътрешните ни канали са блокирани и енергията отива изцяло в опит да преодолее тези блокажи и просто не ни остава енергия да живеем. И от тук идват и всичките или по-голямата част от оплакванията на хората в днешния ден. Оплаквания от хронична умора, от апатия, от депресия, дори от липса на желание за живот. Просто защото енергията не стига. А енергията не стига, защото тя е впрегната, така да се каже, да се занимава с неща, които всъщност въобще не са ни нужни или отдавна не са ни нужни. Да не би случайно да предлагате една антифейсбук диета, примерно ден без Фейсбук през седмицата? Да видим кой днес би могъл да го издържи. Дори аз не съм сигурен. Имам една приятелка, която написа един ден във Фейсбук: да влизам ли във Фейсбук или да не се ядосвам. Но много добре трябва да си даваме сметка, че непрекъснато ни облъчване дори с стената на Фейсбук оказва влияние върху нас. Всъщност никоя информация, която минава през сетивата, не ни остава недокоснати. Тя влиза в мозъка и той е принуден да вземе някакво решение какво да я прави, дали да бъде съхранена, дали да предизвика някакво действие. В много случаи това действие може да бъде на съвсем инстинктивно ниво. Това означава въобще да не си даваме сметка за това. Но когато, например, четем във Фейсбук статиите, ужас, шок, пълен кошмар и т.н., това на дълбоко подсъзнателно ниво в нас, дори да не си даваме сметка, събужда реакции, които могат да бъдат само реакции или на страх, на бягство, или на опити за нападение. Тоест, организмът започва да се активира, да нападне или да избяга, но всъщност ние нито бягаме, нито нападаме, ние просто си лежим на дивана, примерно, или на леглото и четем Фейсбук. Но вътре, това, което става в нас, вътрешната ни химия, нервната ни система, мускулите, те вече са в един съвсем друг режим на работа, който отнема много енергия, за да бъде поддържан. И ще бъде поддържан до тогава, до когато някой не му даде команда, стига, няма вече нужда. За съжаление, командата не идва. И това се натрупва в месеците, в годините. И така все повече и повече мускули остават хронично напрегнати, без да си даваме сметка за това. И дори когато кажем, хайде сега малко да легна, да релаксирам, това не се получава, защото напрежението вече е толкова дълбоко затвърдено, закоравено от това непрекъснато изпращане на импулса и непрекъснато стягане на мускула, че ние не притежаваме възможност така просто да решим този проблем. И тук хората прибягват до лекарствата и с това правят още по-страшна стъпка, защото това не решава проблема, това не разпуска нервните вериги, които поддържат напрежението,
а само в момента ги притъпява или ги размазва, но те продължават да съществуват. И така дори не забелязваме всъщност колко е тежко положението ни. То не става по-добро, но не забелязваме колко тежко е станало. И затова утре ще покажа както и няколко прости техники, които в последните години учените, хората са разработили точно в тази насока, да могат да се разпуснат нервните вериги на напрежението, които поддържат непрекъснато импулса между мозъка и мускулите и всъщност изяждат енергията ни за деня. Но така също има и няколко съвсем прости съвета, които всеки би могъл да спазва вкъщи. Например? Един от тях е един ден без Фейсбук. Разбира се, ми се струва трудно изпълним, но наистина насочете си, намерете си някакво време в деня, в което съзнателно да сте далеч от потока от информация. От компютри, от телефони, от телевизори, от радио, от вестници, дори от приказки. Просто, ако ще да е 1 час, но да е 1 час мълчание. И още по-добре, ако този час може да бъде прекаран в напълно неподвижно състояние. Тоест, вие лягате или сядате удобно и казвате: сега няма да извършвам никакви движения. Това е много важно, защото тогава се дава възможност, така да се каже, на вътрешния ни процесор, на мозъка да преработи тази недовършена работа, да довърши работата, която е започнал с вече навлязлата информация. Обикновено човекът, така както е създаден, това е задачата на съня. Но информацията в момента е толкова много, а сънят ни толкова малко, че той просто не стига. И това разрушава и качеството на съня. И това от друга страна повдига още повече нивото на напрежение. Ние се оказваме наистина в един затворен кръг, в който каквото и да правиме, напрежението не си отива и се натрупва и води несъмнено до болести, както физически, така и в областта на психиката. Къде? От колко часа ще бъде семинарът утре? В 9 часа в Центъра за цялостна трансформация Мандала в София. Който има интерес, може да заповяда, да научи и да опита, така да се каже, върху себе си някои от техниките и триковете, как да се спасим. Буквално да се спасим от лавината, която застрашава здравето ни, живота ни и бих казал и цялото човечество в момента. Любомир Розенщайн.